Нека си представим, че имаме карта за фондовия пазар. Истинска карта, такава, която ни показва не просто къде се намира една акция в момента, а и на къде е тръгнала. Днес ще разгледаме точно такава система – стадийният анализ на Стън Лайнстийн. Един метод, който може да преведе всеки инвеститор през, опасните води на пазара. Ето това е въпросът за $1 милион, нали? Как да разберем кога една акция е на път да излети или пък да се срине? Познато е усещането, че си изпуснал големият ръст или още по-лошо, че си останал в акция, докато тя се срива. Точно този проблем с тайминга е нещото, което вдъхновява Стън Лайнстийн да създаде системата, в която ще се потопим днес. Всичко започва с една катастрофа. Буквално, представете си, млад студент, който влага всичко, което има на пазара, само за да гледа как той се срива и заличава почти цялото му портфолио. Точно това се случва с Стън Лайнстийн през 1962. Но вместо да се откаже, този наистина болезнен урок го кара да търси по-добър начин. И той намира отговора, но не където всички са гледали, не в финансовите отчети, а в самите графики. В продължение на 2 десетилетия той анализира хиляди, не десетки хиляди графики, търсейки повтарящи се модели в поведението на цените. И най-накрая, през 1988, той споделява своето велико откритие със света. И ето го голямото прозрение. Лайнстийн осъзнава, че зад целият този привиден хаос на пазара всъщност се крие един предвидим модел, че акциите преминават през един и същ 4-степенен жизненен цикъл. Отново и отново и отново. Добре, ето как изглежда тази карта. 4 прости етапа. Първо имаме етап 1 – базата. Това е когато акцията се подготвя. След това идва етап 2 – напредването, или големият възход, това, което всички чакаме. После етап 3 – върхът, моментът, в който партито е към края си. И накрая етап 4 – спадът. Да разберем кога и защо се случва всеки от тях, това е ключът към успеха. Хайде да започнем с хубавата част – фазите, които носят печалба. Първо ще разгледаме как се натрупва потенциал, докато почти никой не гледа. И след това как този потенциал просто експлодира във възходящ тренд. Така, етап 1, или както го наричаме, базата. Помислете за него като за затишие след буря. След голям спад, продавачите вече са се изчерпали, а купувачите, те все още са доста плахи. Цената просто се движи в страни, няма ясна посока. Важното е, че акцията не пада повече, но все още не е готова да лети. Тя просто събира сили. Добре, как да разпознаем етап 1? Да, цената се движи в страни, но наистина ключовият сигнал е 30-седмичната пълсяща средна. Мислете за нея като за плавен индикатор на дългосрочния тренд. Когато тя спре да сочи надолу и започне да се изправя, да става хоризонтална, това е първият голям знак, че натискът от продажби отслабва. И обемът е нисък, все още е скучно. И знаете ли какво? Точно това търсим на този етап. Ето го, моментът на излитане. Етап 2 е там, където се случва истинската магия. Акцията пробива тавана на своята база и буквално се изстрелва нагоре в силен, продължителен възход. Това е фазата, за която всеки инвеститор си мечтае. И ето как изглежда един истински, здравословен възход. Ключовия момент, запомнете това, е пробива да бъде придружен от огромен обем търговия. Цената се движи уверено над основните си пълзящи средни, а те сочат право нагоре. И това не са случайни движения, нали? Това е ясен знак, че големите играчи, институциите, влизат с много пари и те са тези, които задвижват цената нагоре. Но, както знаем, всяко хубава парти има своя край. Нека сега обърнем монетата и разгледаме, да кажем, тъмната страна на цикъла. Как да разпознаем кога възходът губи сила? И по-важното, кога е време да се предпазим от предстоящия срив? На пръв поглед етап 1 и етап 3 изглеждат почти еднакви и в двата случая цената се движи в страни. Но разликата е, тя е огромна. Етап 1 е натрупване, акумулация след спад, а етап 3 е разпределение след голям възход. Какво означава това? Тук умните пари, които са купили рано и евтино, започват тихомолком да продават на тълпата. На тези, които едва сега са чули за акцията и купуват от страх да не изпуснат.
Това е класически капан. Добре, ето ги червените флагове, за които трябва да се оглеждаме. Първо, движенията стават резки, хаотични, много волатилни. Появява се огромен обем, но цената не помръдва. Това се нарича чърнинг. Представете си кола, чието гуми се въртят с пълна газ, но тя е затънала в кал и просто не отива никъде. Точно това се случва тук. Това означава, че за всеки нов купувач има един голям продавач, който го чака. Инерцията е мъртва. И ето го, сривът. Етап 4 е огледалният кошмар на етап 2. След като подкрепата е пробита, подът просто пропада. Тук вече не мислим за печалби. Тук мислим само за оцеляване и запазване на капитала. Това е фазата, в която портфолията се унищожават. Думите на самия Уайнстайн тук са като закон. Неговото първо и най-важно правило е: закълнете се никога, ама никога да не държите акция в етап 4. Звучи толкова просто, нали? Но изисква огромна желязна дисциплина. Дисциплината да продадеш, когато всички около теб се надяват на някакво чудо. Точно това разделя аматьорите от професионалистите. Добре, след като видяхме целият цикъл, какъв е най-важният извод? Как да използваме тази карта, за да намерим съкровището? Нека се фокусираме върху единственият, най-важен момент за нас като инвеститори – как да забележим идеалния пробив. Запомнете това число. 2 до 3 пъти. Това е сигналът. Идеалният пробив не е тих и незабележим. Напротив, той е шумен. Обемът на търговия трябва да експлодира, да стане поне 2 или 3 пъти по-голям от нормалното. И защо? Защото това не са дребни инвеститори, които купуват и продават. Не, това е звукът на големите пари, които нахлуват и задвижват истинското голямото движение. И ето го, накрая, финалният чеклист. Преди да се натисне бутонът "Купи", трябва да се отговори на няколко въпроса. Първо, излиза ли акцията от ясна база в етап 1? Второ, обемът експлодира ли? Трето, ключовите пълзящи средни сочат ли нагоре? И четвърто, има ли вятър в гърба си от силен сектор? Ако отговорът на всички тези въпроси е да, тогава имаме потенциален победител. И ето я, цялата система събрана на едно място в един поглед. Всеки етап си има своите правила и своето правилно действие. Разбира се, това не е кристална топка, но е може би най-близкото нещо до GPS, до навигационна система за пазара, което съществува. Тя ни показва кога да натиснем газта, кога да караме по-предпазливо и кога просто да спрем и да излезем от колата. И сега, след всичко казано, остава най-важният въпрос. Отворете графиките на акциите, които притежавате или следите. Погледнете ги през тази призма. В кой етап се намират те в момента? Дали събират сили за полет или може би вече показват първите едва доловими признаци на опасност? Отговорът на този въпрос, той наистина може да промени всичко.